Здравейте на всички, аз съм мистер Снейпсъка и днес правя един синглплеер на един мой свят. Ще съм на креатив, ще на супер плоско и ще построя някои две ферми. Едната е за кактус и другата е за дини и тикви, които те ще са автоматични, и някаква къща, ако стане време. Защото Bandicam не ми е регистриран и може да снима само по 10 минути и ще се върна, когато започна. И ето, че се върнах. И сега първо да започнем с автоматичната ферма за кактуси. За целта ви е нужна кактус, пясък и някакъв блок. Ще взема примерно сноу. Ще взема сноу и значи тук няма значение колко са. Аз искам толкова. И сега тук слагате тук. 1, 2, 3 височина, колкото си растат обикновените кактуси. И сега тук, ето, видяхте ли като сложите блокче какво става? Затова трябва блокчето задължително трябва да ви е ето тук, за да не стане някаква грешка, така да се каже. Но сега ще видите първо какво ще ни трябва. Първо ще ни трябва един стики пистън, който го слагате ето тук, тук също и ето тук. Щом сте сложили тези стики пистани, извинете, може да ги заградите ето така. Добре, ето така може да ги заградите и да вдигнете това ето така. Ако искате, може да ви е закрито, може да ви е открито, но задължително ето тук трябва да има едно място за плешър, за стики пистана. И сега тези вече няма да ни трябват. И сега да се заемем с Redstone системата. Така, примерно да кажем да сложим един левър ето тук. С този левър ето така правите. Хоп. Само да го изключа. Ето така. До тук. Ето така на всеки стиги пистън слагате редстоун. Ето така. И нека да проверим дали ще работи. И ето като цъкнете, ето на онзи нещо ни работи. Да, ето видяхте как става, как се получават нещата. И сега да преминем към другата Redstone система, която е малко по-сложничка. Ще ви трябват повече репитъри. Така, значи първо слагате малко дърт. Ето така. Слагате дърт. Тук, ето така, слагате съвсем забравям името, мамка. Тя репитърите и ето така. Ето така някакси трябва да ви се получи. Ето така. И сега слагате тук дърт. Не, всъщност не, аз се обърках. Ето така правите. 1, 2, 3. Аз искам да ви е 4 голяма. Тук правите ето така. Ето така. И сега ето така тук. Слагате тези Redstone репитърите. Така. Тук стики пистаните, мамка му, все го обърквам. Ето така. Слагате. Само че тук ще трябва още едно. Ето така. И върху тях после слагате дърт. Ето, аз в момента сега ще им сложа дърт. Ето. Така, слагам им дърт. И сега слагате диня или
Всъщност работи само с диня и с тикви. Слагате ето така. Ето така слагате тук. Тази система е малко по-сложна. Съвсем малко е по-сложна, много ясно. И е така. Само... О, добре. И сега тук също може ливър, бутон и pleasure plate. Аз искам с ливър. И ето. Ето така. И ето какво става. Хоп. И всичко на парчета. Само си ги събирате. Ето така. И... да. Нека да преминем към следващия урок. Той ще е как да си направим ферма за XP. Тази система е много елементарна. Сега. Но който не знае, нека да му покажа. Ето така сега. Правите ето така. Кабелстон нареждате тук. Колкото искате да е широк, аз искам толкова. В смисъл голям, аз пък широк. И ето така. Тук е по-голяма, по-височка да е. Ето така. Става супер. Ето така също. И ни трябва да има вътре въобще светлина. Ама въобще. Омага. И да. Ето така. Добре, това става хубаво е горе, но... И ето така. И щом ви се спалне някакъв моб, ето така, той ще е там и няма как да ви бие. Ето, нека да ви демонстрирам с, примерно, зомби, защото повече зомбита, крипъри и скелети ще се спалмуват. Ето така. Чайте само да си направя на изи. Ето така. Спалмват ви са няколко зомбита. Ето тук ги затваряте и ето така почвате да си ги биете и си вдигате XP. Щом си вдигнете достатъчно XP, това може да го затворите и да. Може и само е така с едно, защото ще е по-ефикасно. Но зомбитата, ако не идват към вас, това го чупите и ето така правите. Ето така и вече пак ако не идват, вече ето така правите и вече може да си ги килвате на спокойствие. Но това си е ваш проблем колко искате да е, но аз искам тук, защото да мога да ги килвам по-лесно. И да, това ми беше моят урок за вас. Да, надявам се да ви е харесал. Друго няма какво да ви покажа. И защо не работят, не знам. Може би ще кажа как се прави редстоун врата. Не редстоун врата, а такава врата. Как се казваш? Да, сещате се. Сега нека преминем към нея, да видим как се правише само. Да, май се сещам. Ето така. Тук нареждате нещо. Ето така. Ако искате да е скрита, си слагате някакъв друг материал, да ви се слива с хома. Сам да си го направя на Peaceful. Ето така. Но тези врати доста трудно аз ги сващам как точно се правят. Ето така. Това е за първата. Само ето така да прекарам. И ето. Сега. Тук ще ви трябва един ливър. Само и омага, нещо ни стана. Омага. Фък. Добре, както и да е, не знам точно как се правеше, забравил съм просто. Да. Това беше от мен за тези уроци. Следващият епизод очаквайте как да си направите автоматична ферма за Coco Beans, димек за какао и някакви постройки там ще направя, някакви яки и може би ще е само това.